İçmem suyundan içmem.
içmem suyundan içmem yok. Ey seni Ceylak Paşa, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem. İçmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem. Oh. Hey seni Ceylan Paşa, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem. Oh. Bir daha gitseneye yolcu da yolcu da gelir geçmez o. Bir daha gitseneye yolcu da gelir geçmez, yolcu da gelir geçmez o. Ah, gurbet, zalim gurbet, ağlatırsın adamı, gözümde yaş kalmadı. Bıraksana yakamı, bırak, bıraksana yakamı, bırak, bırak. Thank you.
Mesela senin benden ayrılma. Ne bileyim sana dadılma. Ne aramam ne de sormam. Mesele şu ki hala bitmedi sevda. Thank you.
helal, helal. Thank you.
Hangi
Bir sahneden ondan sonra şarkılar yapacağız.
Thank you.
скъпи гости! Много ми е драго да ви видя. Аплодисменти за най-добрия оркестър в целия свят, дами и господа! Това са най-добрите. Аз ви слушам. Абсолютни професионалисти. Браво. Така. Сега. Здравейте. Може ли всички деца да дойдат тук при мен? Бързо, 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 бързо. Здравейте, здравейте. Оп, бързо по едно гепиш. Так. По-няко, по-няко ще ми чупите ръка на. Бързо, дай. Така. Сега. Искам малкия сержант, който е на 4 години, бързо да дойде при мен. Бързо, бързо, бързо. Ей. Оля. Бачи. Сержант, бачи. Харе. Къде си? Сержант, къде си? Ето го! Оля, вашите бурни аплодисменти за сержант! Яко вижте, вижте го какъв е красив! Много си красив! Спокойно, спокойно! Я ми дай едно гепи! Браво, браво, браво! Супер! Благодаря ти! Така, сега, камерата вижда ли ни? Айде, после! Браво! Благодаря! Така, сега! Ялате всички на сам, бързо! Бързо, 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 бързо! Така, сега ще ви задам няколко бързи въпроса. Приветствия на родителите на сержант. Това са най-добрите родители, да са живи и здрави. Заповядайте тук, господине. Заповядайте тук при мен. Вземете и жена си с вас. Бързо, бързо, бързо. Заповядайте. Сега, скъпи гости, искам вашите бурни аплодисменти за това красиво семейство. Моля ви се, нека да ръкопляскаме. Благодаря ви и вие сте много готини, да сте живи и здрави всички. Искам първо да благодаря много за поканата. Деца, знаете ли кой съм аз? Здрасти, айде бързо снимка. Аз съм Палячото. Но, знаете ли как се казвам? Аз съм Палячото Папи. И сега, с вас ще направим най-готиното парти, нали така? Добре, искам да викаме много силно. Я да ви чуя. Оооо, къде са ви учили така да викате? Я още една снимка. Штрак! Браво! Супер! Добре, след това ще направим още 55 снимки. Няма да се притеснявате. Усмивки! Браво! Благодаря! Сега, първо трябва да загреем, нали така? Първо, дами и господа, на всяко едно парти трябва да се загрее много хубаво. Първо, с коя част на тялото се загрява? Да ви попитам. С главата! Как се казваш ти? Моника. Браво на Моника! Дай ни гепи! По-лекичко ще ми чупиш ръката. Така, сега. Първо трябва да загреем. Ще помоля най-добрия оркестър в целия свят. Някакъв ритъм. Траката. Айде носа, носа специално за малките. Вие сте най-добри. Супер. Сега, аз ще показвам. Сега се гряме!
Номер
Петре, много чакай. Сега, понеже тази игра е много лесна, а вие вече сте големи, нали така? Ще направим една подобна. Пак танцуваме, обаче, когато музиката спре, аз ще ви кажа някакъв цвят. Например, ще ви кажа червено. И до 5 секунди всеки един от вас трябва да е пипнал нещо червено. Разбрахте ли? Маестро музика. Бом! Давай! Юнаци тук изобщо не пипнаха нищо червено. Ти имаш червено тук, а и ти имаш червено. И те са абсолютни професионалисти. Така. Какво? Серджан е там. Я да се снимаме тук с Серджан. Може ли една снимка? Аз съм надалеч. Спокойно, ето тук. Я да се снимаме. Супер. Я да видим. Тати е тук. Спокойно. Я всички чуват ли бе, внимание, внимание, всички мишки на събрание. Страхотни! Деца, аз ще отида на ето този край и ще броя до 5. Ще можете ли всички да дойдете до мен? Бързо! 1, 2, 3, 4! Бързо! Момчетата, ех, вие сте големи левенти, но сте красиви и двамата. Бързо идвайте сега тук. Сега, дами и господа, скъпи народни представители, обръщам се и към президента. Така, искате ли да си направим една състезателна игра? Добре, обаче, сега, стойте там, аз отивам по торбата си. Сега, добър ден. Така, ето една топка за теб. Бързо, една топка и за теб. Сега, ще ми трябват помощници обаче. Ти, приятелю, бързо ставай, ти ще ми помогнеш. Как се казваш ти? Себе. Браво, много си готин. И ако вижте какъв костюм има, аплодисменти за него, много си красив. Така, я да видим сега. Я хвани това. Аз ще хвана ето това. Штрак. И ако извади от турбичката, това са магически кошове. Сега. Отваряш, което така? Отваряш. Има в детската, така ли? Така. Сега. И слагаш това ето тук. Штрак. Браво. Така. Сега. Я да видим още един помощник. Ти си следващия помощник. Господине, бихте ли могли да ни помогнете? Заповядайте, много сте мил, много, много опасен сте. Точно така. Сега, как се казвате вие? Вилиам. Аплодисменти за господина и за младшия друга. Така, сега, ще обясня правилата. Къде са топките?
Ти си от отбор номер 1, а ти си от отбор номер 2. Добре, Моника, застани бързо зад нея. Ти застани зад нея. Така, приятелю, бързо идвай тук. Играта не може да започне без теб. Ти застани ето тук, приятелю. Штрафик. И ти ето тук. Я да видим. Заповядай ти ето тук. Сега ще обясня правилата на играта. Когато кажа 3, 2, 1 старт, вие заставате ето тук и трябва да вкарвате кош. След като вкарате или не вкарате, отивате, взимате топката, давате я на следващия и отивате на отзад. Вие двечките сте каки, нали така? Така че искам да помагате на по-малките. Съгласни ли сте? Добре, готови ли сме да започнем? Вие двамата ще бъдете жури. Заповядайте тук. Ако ни сме и за нашето жури, дами и господа, заповядайте тук, приятели. Опа, браво! Готови ли сте, момчета? Съсредоточете се. Готови? Три! Едно, стър, бързо вкарвай! Давай, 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 давай! Опасни! Давай! Стреляш! Отиваш на обзор! Взимай, стреляй! Браво! Взимаш топката, давай ще на следващия! Давай на следващия! Давай, давай, давай! Оп, оп, оп! Давай, давай, давай! Стреляй! Останете му топката. Сега, господине, колко коша имаше вашия отбор? Я ми кажете на ухото. Точно така. А вашия отбор? Точно така. Сега, искам вашите бурни аплодисменти за отбор номер 1, които имат 20 коша, дами и господа. И за отбор номер 2, които имат 21 коша и те са победители. Браво! Аплодисменти, аплодисменти. Искам да аплодираме и нашите помощници. Благодарим ви, господа, страхотни сте. Чакай да не стане някой микрофония, че аз хични ви харесвам тия работи. Така, щаки. Сега, деца, аз предлагам да направим една лека почивка, за да може да си хапнем, да се заредим с енергия. Искам всеки един от вас да пие по един сок или една водичка, да хапне, за да имаме енергия за следващите игри. Съгласни ли сте? Добре, хайде да си сядаме по местата и след 5 минути продължаваме. Браво! Оставаме в ръцете на прекрасния турнир.